Някога питал ли си се защо Мария? Питал ли си се защо Исус избра Мария? Питал ли си се, ако ти погледнеш от небето и видиш това объркано и неопитно момиче, ще си кажеш ли да, тя е моята майка? Та тя беше едно младо и бедно момиче, което съвсем скоро щеше да се омъжи. Вероятно просто за да има по-добър живот. Вероятно тя не беше израснала в блясък, не се обличаше в пурпур и коприна и не ядеше с позлатени прибори. Не се е родила в царско семейство, не е учена на царски маниер, а теб определят като княз на цялата вселена. Но ето сега, тя и мъжът ти, който впрочем също беше обикновен дърботевец. Тепърва учиш се на живота и как да гледа семейство, който също се опита да те изостави. Седят и държат своето новородено. Онзи, който всички чакаха. Царят, който идваше да освободи народа си. Но царят се роди в кошара, а зрителите на идването му са овчари, пасещи стадо наблизо. Представя ли си го? Едва ли аз самия бих го направил. Но това дори не беше най-странното. Когато порасна, той често прекарваше време с излишните. Онези, които силните на деня редовно осъждаха и отричаха. Питал ли си се, защо Мария? Защо Магдалена, която имаше лошо минало, отцапано име, се движеше с него? Защо точно тя беше първата, която донесе благата вест? Някога питал ли си се, дали аз съм като Мария? Питал ли си се, защо Мария? Но той показа, че може да се роди при бедните, да живее с грешните. Показа, че е по-важно онова в сърцето ти. Показа, че Бог е за всички.